Банско Филм Фест представи над 100 филма за планината и екстремните спортове. Как се прелитат Хималаите с безмоторен самолет, ще разберем от Себастиан Кава, който е единственият човек успял да прелети над Хималаите със своя безмоторен самолет. Той споделя, че управлението му не е лесно и се изисква специална техника. Аз планините ги покорявам по различен начин. Да летиш над Хималаите с безмоторен самолет е наистина много трудно, но за мен беше лесно, защото съм професионален пилот на такива самолети и участвам в състезания. Но виждам, че в България има и мои последователи. Някой ден ще дойда в България да летя над вашата хубава страна. Банско Филм Фест е единствения фестивал на тематика за планини, приключения, пътешествия и екстремни спортове в България. През тази година зрителите имаха възможност да гледат различни филми за планината и спортовете, практикувани по най-високите точки на планетата.